Здравейте, YouTube! Аз съм Бързан Долм 9000 BG. Днес снимаме клип. Както казах от миналия клип на League of Legends, той ще бъде на Minecraft. Това ще бъде за нещо като апгрейд на моя сервер, който ще бъде пуснат в септември месец. И ще снимам как строя къщи и други неща. Той ще бъде по-дълъг. Ще строя една къща. После ще я покажа. Построил съм една малка къща и тук глупости, един водопад. Така, нека сега да го направим. Така. Опа. Тъй. Това ще има някъде много епизоди сигурно. Извън кадър сигурно ще строя къщи. Чакайте сега да ви покажа как се получи отвън. Една лека веранда, една малка къщичка, не е голяма. Сега да влезем, да вземем едни стъкла. Така, той ми се дей. Той. И тук е един прозорец. Торч. Това е нещо като малка къща за вашето оцеляване да започнете. Сега ще построим една ферма съответно за къщата. За малко по-да прилича на нещо като град. Старовремски или... и накрая ще има и замък. Така. Тъй. Така, слагаме вратата. Сега да я заведем тая къща. Подготвил съм си горе-долу нещата. Ето и печките. Ако сте сървър, може да е за 2 човека. Това отгоре седи нещо, ако искате, например, чайте, това може ли се втора, да. Правите си така, тук слагате често отгоре. Нещо като тайно честче. Тук така слагате книги. Така отваряте за нещо за ваше минало, което искате си правите. Лично аз така си го направя. Вие вътре как искате, може да си го заведете. Тук има вход и оттам има вход. Тъй. Да направим пътека и там. Това ще бъде ферма тук. Калам да направим път. Както казах, може да има извън кадър. Тъй, че... това тук е къща, която съм построил малкичко. Ето е водопад. Това е просто натиснах рамен свят и ме пусна тук. Кебли е в моята статуя. Чайте даже се покажа, за да видите дали съм го направил добре. Ето. Чуйте всъщност са ми сини. Тъй са материали за една градина. Тъй градината мисля да бъде пшеница. Забравям нещо, да. Къде е? Ето тук. Значение. 3. Чакайте сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И това да кажем ще бъде градината.
Опа, така. Какво правя, бе? Са тъй. И така става. Така, имам, това ще ви бъде една малка гратина. Това само ще бъде. Чакайте, сега ще го стъпчим това там. Абе, троши се. Няма значение, оставам готово. Ето, правихме го. Това е първата къща, която построих. Нека да ви я покажем. Парте климче, защото така и натам имате си таван. Не точно таван, нещо като честим отгоре. Сега тия неща да ги фърлим. Без това. Да кажем, човек се забравям нещо. То е да сложи една порта. Трябва да направя нещо. Аз съм си измислил лампи, които са така, нека сложим тук една лампа. Аз както съм си ги направил, те са целенските. Тъй. Да не мисля да е след това за клипа. Той ще бъде ларбград на моя сервер. Ето какво се построил сам. Значи къща ферма. Просто много яко ми става. И град като си построя. Вижте сега. Той водопад тече от горската река. Където не мисля да пускам. Чакайте, сетих се, сега ще направя нещо за пазачите. Примерно, в началото тук трябва да има нещо като пазач, например. Тренировъчен лагер ли се казваше това? Тикви. Може да се направи и с глави. Тъй. 1, 2, 3, 4, 5. Реших да снимам съответно как строя къщата, но да се обърка нещо и забравих. И то, тя не е сложна изобщо. С като аз в принцип ще строя и по-сложни къщи. Тук вътре сте с Iron брони и степата с дървени мечове. Нещо такова. Тъй. И тъй. Тук ще ги направим. И си ги бият. Това се едно са вашите врагове. Не, да знам, че е малко. Но не е само това, което съм решил да направя. По-точно има и друго пак за тренировка, което е добре. Къде са това? Една ръчка. Това. Нещо. Тук. Вижте, че тиква така не може да сложи. Ето, така тиквата не може да сложи. Ето, взимате това
Тук махате го. Тук. И... Така... За края на клипа искам да ви покажа един трик, не знам дали ще стане. Вода ми трябва. И... чакайте се, на фаза стана. Къде е сега това, което търся? Някои от вас може да го знаят, може някои да не го знаят. Там. Не знам дали ще проработи. Добре, в другите версии работеше. Мислех, че ще стане трик, но съжалявам, че това трябва да се задържи на гъбите. В някакви друга версия значи е ставало това. Са го правили. Забравя съм нещо. Всеки стилен принцип може да има един кон. Тъй. Ще да го направим ден. Тук, например, селенения си има конче. Ето тук си го завързваме. Знам, че беше кратък клипът. Съжалявам за това. Чайте. Опа, така. Значи това, какво да кажем? Чайте да кажа, че тук ще завършваме клиповете. Чакайте. Тут. Значи, това беше от мен. Не знам колко стана минути. Може и да е кратък, може и да е дълъг. Какво да кажа? Абонирайте за мен. Харесвайте. Коментирайте. И чао. Опа. Не чао. Чао.